И докато чакаме комбайнерите да заженат, искам да ви представя какво си купих. Жега от сутринта. Купих си хладилник, който е на 12 и на 220 волта. Не е за трактора, за други цели съм си го купил, но понеже го взех от Екон тази сутрин, го инсталирах тук в трактора да го тествам как работи. Заредил съм вътре 5-6 лимонадки, едно шише литър и половина вода, една-две енергийни напитки и една салатка за обяд. Включил съм го и да видим дали всичко ще е студено. Съгласен съм, че хладилникът му трябва време за да охлади, все пак това не е хладилник домашен, който да е със супер мощен компресор. Самият хладилник може да поддържа както топло, както студено, така и топло. Хладилната чанта се води с температурен капацитет от 5 до 60 градуса. Може да работи, това го казах вече, както на 12, така и на 220 волта. Обръщам камерата да ви го покажа. Това е въпросният хладилник. И понеже е голям и няма къде да го сложа, съм го монтирал лекичко така. Захванал съм го с един сезал с ластици от ароматизатори, вакуумки за баня и така. Хладилната чанта е със съвместимост 29 литра вътрешен размер. Показвам както може студено, така може и топло. Има екорежим, нямам идея какъв е този екорежим, ще прочита опътването. Повечето от вас ще попитат колко пари струва, Стефанак, този хладилник. Хладилникът струва 100 лева, чисто нов е и цената е такава, защото съм го купил с транспортен дефект. Дефектът е тук, това е счупено. Иначе чантата явно е, хладилната чанта явно е доста по-скъпа. Както и да е, така съм преценил, така съм направил. Отваряш, не мога да отворя повече, защото там ме опира. Заредил съм доста неща, а чантата е на една трета, човек. Ето транспортният дефект, почти не ми засяга уплътнението, което ляга от капака. И мисля, че всъщност още нищо не мога да мисля. Мога да дам окончателно изказване дали да работи добре и охлажда след 2 часа най-малко. Между другото, преди години един мой колега имаше подобна хладилна чанта, може би беше около 20 на литра и винаги спирах покрай него и викам: Милене, да ти дам водата да ми охладиш. И му я давах и ми охлаждаше горе-долу за 1 час, ми даваше доста студена вода. Та мисля, че ще върши работа. Живи и здрави, спорен ден ви желая и много късмет!